Чакай малко, не ме бърка, ще го кажа. Мен ме бърка. Козунак. Кота бърка. А, това няма не ме бърка. Няма да бърка нищо. Гърми ли ти от нещо, бе? Покажи, че коти. Няма се да притесняваш, за нищо не искам да се притесняваш. Между другото ти яйцата, как ги предпочиташ? Рохи или твърдо сварени? Аз го обичам обръснат. Това, че се опуснах, мълч, мълч. Макар, че бърка ли ма не. Въпреки, че кивето, например, го ям не белено. А защото не ма бърка. Аз значи, ако ма бърка, ама ви коса заслушахте, свърших. И не. Чакай малко, не ма бърка, ще го кажа. Мен ме бърка. Козунак. Кота бърка. А, това не няма бърка. Да бърка нищо. Гърми ли ти от нещо, бе? Покажи, че коти. Няма се да притесняваш, за нищо не искам да се притесняваш. Между другото ти яйцата, как ги предпочиташ?